Ресторан, чакай. Дай па, Гошо. Айде, ти го спаси, гледай какво направиш в костапо. Гледай. Топа не се вижда. Дай някакъв такова. Бах ти местото. Ама не знам, много ми се Как получи. го нима, да. А така свети. Дай. Хвана цвети. Я да видя. Къде е местото? Е, тук е наклепо. Виж. Виж, това е по това. По стената. Няма седме, изгоря. Гошо, я те видя. Дай остата ти видя. Не прави само там долу, само долу не прави. Нещо много гадно сравнява да за майна. Кога нали си ти си пи много, човек. Не, това да ги миши и двете много не дойде. Още да ги мишихме и беше гадно. Дай пак, кое. Той си е, само не тук долу. Само тук долу ме. Сега ми се поръста. Пак ще Вземи мечката, бе. Вземи мечката между крака.